Отговорен спаринг. Да станем, какво е това? Отговорен спаринг показва, но нали ако показва само за бързо, хората не разбират. Да. Това първоначално бавно. Първо ще покажем бавно. И после постепенно показва по-бързо. Добре. Да. Нали такива техниката трудно изпълнява на хората. Това бавното ли беше? Последното е бързо. Нали аз казах, последно бързо. Ето бавно сега показва. И различните точките показват на тялото. Да. И сега беше бързо малко показва. Скача и сам с крака чупи три дъски. Скача и с крака чупи три дъски? Да, сам с крака. Сам с крака? Да. Така напади и така позна. Георги, да не си гадже на нея! Георги, корейките са много нежни жени! Един скок, 5 дъски. Да. Майко мила. Чупи с крак. 5 сантиметра, 6 сантиметра и 10 сантиметра. И 10 сантиметра. Да. Ако ме научи зимата, ще цепа дърва на село, няма проблем. Тази колко е дебела? 5 сантиметра. 5 сантиметра? Да, с пета. С пета? Да. Чого 먼저. Какво му каза? Това са нали сега 5 см две, това значи 10 см. 10 см. И малко трудно да държи, това трябва да повече хората да държи. И с бързината че. Така чупи 6 см, но обаче нали тук друго. А тук е друго, да, тук е много тук е много по-опасно, да. Да, с там ударено. А би ли обяснил какво е това сега и с какъв удар ще нанесеш? С пръст чупиме 3 дъски. С пръст? Да. Чакай малко. Дай да го видя този пръст. С този пръст ще щупиш 3 дъски. Да. Ще удариш директно с пръст. Да. Шегуваш с мене? Няма да лъгам. Няма да лъгам. Да. Добре, да видим, няма да лъгам. Окей. Уважаеми зрители, вот сега. Сега с краката. С ръка. Когато задният човек ако влиза към мене, да? И така удариме. Уважаеми зрители,